Здравейте, аз съм Шаро Хекс и добре дошли в следващият епизод на Майнкрафт да разгледаме. Преди да започнем, не забравяйте, че ако искате още на тази поредица, щупете лайк бутона и се абонирайте, като си включите и камбанката, за да намесите всеки ден. Също така може да използвате промокодът HEX19 за 10% отстъпка на игри от OZON.BG и промокодът HEX за отстъпки в DESTO.BG. Освен това, днес от 16.00 съм нажил във Facebook страницата ми, към която линк ще може да откриете долу в описанието. А сега да разгледаме днешният мод. Вече сте видяли от заглавието горе-долу за какво става дума. А именно за безопасността на нещата, които имате в Майнкрафт. И като цяло как може да се защитавате от хора, които ви крадат. Или от зомбите, които ви атакуват. Първите две неща, които веднага забелязвате, са ето тази врата и това нещо, което си нямате идея какво е. Това, хора, е кипад, с който може да си заключвате вратата с парола. Разбира се, аз вече съм сложил една парола, но ако го сложа наново, ето тук да речем, и ще ме накара да си въведа някакъв код, който трябва да бъде с цифри. Разбира се, мога да го направя 1, 2, 3, 4, ето така, и сега ще ме карат да го пиша, и когато го напишете и го оцелите, ще ви светне долу в ъгъла зелено. А ако просто не го оцелвате, вратата няма да се отключи или няма да ви даде да продължите. Ето така ще ви седи. Така, тук съм сложил парола 4 деветки и в момента, в който напиша паролата, вратата се отваря. Разбира се, имате едно определено време и ако не сте влезнали, ще трябва пак да го пишете. Якото е, че може да използвате блока и отзад, което значи, че не се нуждаете от друго такова устройство от тази страна. Това тук, хора, е една наистина интересна врата, която абсолютно никой, освен вас, не може да разбие. Реално, единственият начин да отворите тази врата е с един определен айтем, който в момента го нямам в инвентара, но сега ще го взема, като ще го извадя от ето този съндък, който отново е с парола. Става дума за ето този предмет, а иначе ето това е и самата врата. Както казвах, единственият начин да разкарате тази врата е с ето този предмет, който може да си го направите с ножица и две желязо. Единствено той е способен да разкара тази врата. Ако играете в сървър и някой друг човек има този предмет, той няма да бъде способен да я премахне. Единствено вие имате правото да я махате. Така че не се притеснявайте. Поставите ли я веднъж, абсолютно нищо не може да я бутне. А самата врата се прави по ето този лесен начин. Слагате една обикновена железна врата и около нея още желязо. За жалост, за този кипад няма рецепта и единственият начин да се здобиете с него е като си го вземете от Creative. А ако си свалите мода за по-нова версия, тогава вече може би ще имате и крафтинг рецепта. Тъй като аз в момента съчетавам два мода в този клип, и се наложи ето този, който е с вратите и това нещо, да го сваля на малко по-стара версия и реално заради това няма рецепта. Но не мисля, че е такъв проблем. Едно друго доста интересно нещо. Например, ако си забравите паролата, тогава вече ще имате нужда от ето този кодбрейкър. Реално дори и за чест, само че трябва да го натиснете няколко пъти или просто да го оцелите, този предмет е способен да отключва абсолютно всичко. Така че ако си забравите паролата, той ще ви бъде от голяма полза. Или просто ако ви мързи да си пишете паролата всеки път. Неговата направа става последния начин. Един емералд, две злато, два диаманта, един редстоун торч, недърстар и две редстоунчета. Нали, скъпичко си е, но пък си заслужава. Така, преди да слезем надолу и да доразгледаме другите неща в този съндък, тук имаме други няколко доста интересни предмета. Така, започваме с ето този wireless tuner, който реално е един от основните предмети за следващите. Ще ви бъде от полза за направата на тази защитна станция, за която освен него ще ви трябва и адски много желязо, както забелязвате, и един процесор, който може да го направите по следния начин. 4 желязо, 4 пръчки и 1 редстоун. Вземате това нещо и го поставяте някъде на малко по-скрито място, защото не е много красиво. Реално това е един огромен компютър, в който ние ще караме след малко информация и той ще управлява едни роботи.
След това трябва да си направите камера, като за нейната направа ще ви трябва отново доста желязо, отново един такъв тюнер и ето това стъкло, за което ще са ви нужни само 3 стъкла. След като вземете камера, ще ви трябва и един кокъл. Вземате камерата, поставяте до нея един кокъл и се превръща в абсолютно същата камера, само че работеща. Нямам идея защо са го направили по този начин, но все тая. Един кокъл не мисля, че е проблем да намерите. Поставяте камерата някъде на добро място, да речем пред къщата е перфектно направо. След което се връщаме и за последната рецепта, а именно робота, за който ще са ви нужни един wireless tuner, процесор, майнкарт и още доста желязо. Както сте забелязали, модът главно работи с блокчета желязо, така че ще трябва много да копаете. Но пък това нещо си заслужава тотално, сега ще разберете защо. Вземате робота, след което с този тюнер цъкате веднъж върху това, след което трябва да активираме и камерата с десен бутон. Излизаме отвън, поставяме да речем 3 такива роботчета и на всеки от тях с десен бутон ще сменя версията на играта за една секунда и се връщам, тъй като явно с тази версия роботите имат проблем. Ами хора, за жалост пробвах да сменя версията, обаче роботите така и не тръгваха. Та все пак нека ви разкажа малко за тях. Те разполагат с 200 кръв, но най-якото при тях е, че дори да има зомбита, каквото и да има, те не ги атакуват, защото те са роботи. Зомбитата атакуват само играчи, но не и роботите и реално са безсмъртни. Единственият начин те да поемат демидж е ако паднат от високо, защото ако камерата види някъде зомби, те директно хукват към него и не се интересуват дали има някаква пропаст или такова. Та да, това е единственият начин да се самоубият. Но все пак ако вие си заградите къщата, те ще си останат безсмъртни и реално няма никога да умрат. Така че по този начин може да се пазите от крипъри, ендърмени, зомбита и каквото и да било лошо. След като приключихме с роботите, е време да продължим с мините, които са изключително яки. Вземаме ги и излизаме някъде надалеч. Да речем, ето тук. Имаме два вида мини, обикновената и Bouncing Betty. Обикновената гърми и освен това пуска огън. Другата не пуска огън, но пък за разлика от първата е доста по-мощна. Освен това може да прикриете мините в определени блокове, като разбира се добавяте само едно блокче, да речем... Чакайте, вземаме ето така дърт, вземаме един крафтинг тейбъл, поставяме мината, поставяме дърта и готово. Имаме мина в дърт. Поставяме го ето така и... Абе, никой не забелязва, че тук би имало мина. Ходи си, ходи си и бум! Когато я настъпи, направо руши всичко. Тук имаше вода и поради тази причина не успя да подпали. Освен това, ако желаете да бъдат видими, разбира се, случайно и вие да не забравите, че там има мина, може да поставите ето така. Като разбира се и другите играчи биха видяли, че има мина. И ако стъпят... Ау! Това гърми много повече, както ви казах. Освен това може да измамите ваш приятел, като поставите мина в диамант. Ето така. Сега ще го изиграем точно както, например, някой човек би го направил. Ето така. Идва си ваш приятел. Вие сте оставили блокче диамант отвън. Той тръгва да копае. И в следващия момент е в гроба. Като разбира се, това би било много неприятно. Има и последни две неща, които искам да ви покажа. Ето този лазер, който лазер активира редстоун и разбира се, вие под него може да наредите динамити, като аз сега съм го сложил отстрани, за да мога да ви го покажа как работи. Реално вие правите само ето тези двете и когато ги поставите на 4 блока разстояние едно от друго, се появява автоматично този лазер и ако минете през него, активирате редстона отзад, той пък активира динамита и бум! Но както казах, вие няма да го слагате отстрани, а по-скоро отдолу, така че да може да убие този, който се опитва да проникне в къщата ви.
Последният предмет е ето този скенер, който ме кефи изключително много. Даже това май е най-якият предмет от всички. Какво прави този скенер? Имате две опции. Да провери инвентара на човека, който минава през него, като му изтрие предметите. Или другото нещо е да активира Redstone за 3 секунди. Но това не ви го препоръчвам, защото по този начин, нали, пак ще трябва да слагате някакви динамити и други глупости. По-лесният просто да го провери и да изтрие предметите, които не искате той да има. Да речем, вземаме най-гадните предмети. Кофа с лава, динамити и то това са май двата най-гадни предмета. Добре, нека са само те. Поставяме динамита тук, поставяме лавата тук и сега, когато мина през този скенер, той ще изтрие предметите ми от инвентара. Като разбира се, после няма връщане. Така че, когато някой ви предупреди да минете през скенера и да си изтриете тези неща, направете го, защото, опа, вече ги нямам. Това е все едно сте на летището, не може да прекарате нищо незаконно през него. Тъй че, ако искате да се защитите от хора, които се опасявате, че ще ви навредят, може да сложите мечове и какво ли още не. Минава през скенера и дори да ги имам в инвентара, вече няма да ги има и няма да може да си ги върне на всичкото отгоре. Например, ето този паник бутон. Когато го натиснете, естествено трябва да имате и аларма, защото ако нямате аларма, само с натискане нищо няма да стане. Но ако сложите и аларма, която е отзад, зад къщата, какво стана? Не съм оцелил мястото ли? Уау! По-скоро съм я изтрил. Я чакайте малко. Защо съм я махнал? Мисля, че ето тук беше. Това реално е като ръчка, която сте бутнали и трябва да го натиснете отново, за да се изключи. Освен това, тази аларма може да я използвате и за лазера. Да речем, поставяте ето тук и ако някой мине тези лазери, един вид на хубав къщата ви, опала! Може да чуете колко силно звучи тази аларма, като, разбира се, тя ще звучи само 3 секунди, тъй като човекът вече е минал през лазера и той се е деактивирал. Имате и ето този username logger, който може да ви бъде изключително полезен, за да следите кой влиза във вашата къща и кой ви знае паролата. Ето сега виждате, че няма нито един човек, който да е използвал keypad-а, върху който се пише паролата. Пиша паролата и веднага този user logger запаметява името на играча, който е използвал паролата. Тъй че ако имате някакви съмнения, че някой влиза тайно и ви знае информацията, слагате едно такова нещо и вуаля, веднага виждате неговото име. И последното нещо, хора, което искам да ви покажа, са камерите, с които може да наблюдавате какво се случва пред вашата къща. За тях ще ви трябва един камера монитор, след което цъкате десен бутон върху двете камери, за да може и двете да си ги вкарате на монитора. Цъкате десен бутон и си избирате през коя камера да гледате. Като, разбира се, картината е заключена, освен това горе може да видите и часът. И това е нещо много яко. Може да включите и нощно виждане, като за момента не се нуждаем, тъй като е ден. Нека излезем от камерата. Нека сложим и една, да речем, ето насам. Така, да я хванем и нея. Отиваме на камера 3 и виждаме гледката от камера 3. Сега да го направим нощ. Ето така. Отиваме на камера 3, виждаме колко е тъмно. Включваме нощното виждане и вуаля, перфектна картина. Якото на това нещо е, че колкото и далеч да сте от вашата къща, вие постоянно може да я наблюдавате с тези камери. И по този начин да следите какво се случва и евентуално да се предпазите от някакви нападения или човек, който ви краде. Може да пранкнете някой ваш приятел, да сложите някъде скрита камера, да му кажете, че отивате някъде. Просто да се скриете и да го следите какво прави. Ами хора, надявам се този мод да ви е харесал и да ви е бил интересен, защото аз мисля, че е изключително полезен. Ако и вие мислите така, не забравяйте да щупите лайк бутона, да оставите по един коментар и да се абонирате за моят канал, за да месите всеки ден. Също така линк към всичките ми социални мрежи може да откриете долу в описанието и благодаря ви, че гледахте. Бай-бай!